И левия крак също. Браво! Перфектно бъдат подготвени деца. Браво, здравец! Аз ще се подготвяте бъдещи походници. Точно така, който минава в изходно положение. Горда стара планина, разбирам сте горди с нея, но ние сме горди с вас, деца. Още веднъж честит празник. Нашата история наистина е камик на ритми, ще разкаже нещо, нали господин професор? Камик на ритми ще разкаже нещо. Се чуди този ден какъв е, празник на детето, Ботев. Командвай! Каравелов Попово, 1-4 клас. Командвай! Каравелов Попово, 1-4 клас. Учители, като мине групата на изходно положение, което бяхте преди малко. Браво на Каравелов! 1-4 клас. Господин Кмета, яко се взел забележка и тази година има трета разпаранта, защото миналата година се ще. Браво, Каравелов! 1-4 клас. Много стегната група от години Каравелов е със страхотна група. Вижте колко деца, каква голяма група е това. Браво, и всички са в крак. Сега, предстои много Каравелов в 5-7 клас. Каравелов в 5-7 клас, командвай! Минчев, къде стана? Остана само вие да пазите училището. Всички са тук. 5-7 клас, Каравелов. Браво! Браво! Каравелов! Цялото училище, както видяхме, излезло. Чудесни униформи, шапки, всичко. Браво на Каравелов Попово! Госпожа Василева, готов ли мажоретния състав? Командвайте, госпожа Василева. Заповядайте. Истински мажоретен състав. Охотни принцеси. Браво, мажоретния състав. Само една молба, публиката, съдействайте на децата да си влезат на местата. Много ви моля, публиката отсреща, ако се завъртат групите, съдействайте на децата да си заведат местата. Климент Охридски Попово, 1-4 клас. Заповядайте. Командвай. Госпожа Димитрова, къде сте? Ама госпожа Димитрова с тези прекрасни деца от Климент Охридски. Също голям стегнат блок с нови униформи. Явно и закуските са добри, силни класове в Климент Охридски. 1-4 клас. Браво, деца, страхотни сте.
от Ново Попово, Климент Охридски, 5-7 клас, командвайте! Наново Климент Охридски, браво на това перфектно училище, госпожа Димитрова. Много бърза група, много. Страхотни. Чуйте какво пеят. Марш, марш, генерала наш. Кой е генерала наш? Знаете ли, Попово? Това е генерал Черняев, който се отправя част от нашата армия в турско-сръбската война. Браво на Климент Охридски. Виждате Вапцаров, Попово, 5-7 клас. Господин Добрев, къде сте? Вапцаров. 5-7 клас, Вапцаров. Страхотни деца, наистина, с чест носят името на този велик проект. Сега село Ломци с страхотна изненада. Мажоритен състав, команда Ломци винаги, още преди имало мажоритни състави. Команда Ломци. Училище Христо Ботев. Също домакини. През тях минава похода на Таню Семов и до Ломци е първото сражение от 3 на 4. Състав. Ломци, вие госпожо, вие ли бъдете тези деца? Браво на Ломци, Христо Ботев. Много сте красиви. Да охранявате паметника. Има паметник на Далчев от войните 12-18 година. И Богдан се съзнава в сърцата. Така е тренирано много. И на вас щастлив празник! Браво! Васил Кънев коменданта при мен, Васил Кънев коменданта. Предстои село Славяново. Дали носят един паметник, който преди години леко изчезна. Искам да го видя. Славяново командвайте. Васил Левски, Славяново. Командвайте. Браво, Славяново, страхотни сте! Да не са ли справили закуската? По-силно! Браво, Славяново, страхотни сте! Сега предстоят домакините, комисията, искам да ги цени най-високо, защото осигуряват спалени и закуска на похода. Село Светлен, 3-7 клас. Господа военни, Проблеми Звънова, моля ви да реагирате за тази група. Моля ви да сме. Антон Стишениров, село Светлен, 5-7 клас.
Страхотна година са наистина много добри. Значи вижте какво поведение на Светлин. Сива, да. Браво на Цар, много силно пеене. Браво на Светлин. Беломорските тракийци са много бели тракийци и минаха страхотно по цяло Светлин. Село Ломци да се готви. Христо Ботев командва и първи седми клас. Командва и Ломци. Село Ломци, първи седми клас. Направете така да не се закриват училищата. Сериозен музикален съпровод. Христо Ботев, село Ломци. Браво, браво група, Конфесионно училище Христо Ботев, село Ломци. Браво за фанелките, които са учили, браво. Каквото не разбирам, си зори. Браво, имам още една група от село Славяново от училище Васил Левски. Първи, четвърти клас, мъжеветен състав. Майстро музика за тези мъжеветни. Браво, Славяново! И мъжеветен състав. Много сте красиви! Честит празник на всички, още веднъж начало с кръстни деца. Браво, деца! Браво! Страхотна хореография! Браво на учителя, който ви е решил! Браво още веднъж, честит празник! Има бъдеще тази страна, да бъде регулярна музика. Сега предстоят тъчен походните групи. Винаги, разбира се, идват една група, заради която специално кмета на Тутракан е дошъл. Мисля, че няма да дойде, но не би. Представителна влог Девойки, град Тутракан, 8-11 клас от всички неща в града. Командай! Походните групи тази година страхотна конкуренция. Страхотни групи, много добре подготвени, всички добре облечени. Подготвени за всички елементи.
Браво, момичета! Комисията да внимава! Но Валена, няма да бъдеш пристрастна към дамските блокове, моля те! Страхотни! Зовете, разбира се! Наистина, съберете се, войводи, защото днеска най-интересната приказка, която чуват децата, знаете ли какво беше? Защото така продължим с тези GPS и само GSM и следване човека с навигация нямало да може да се намери и даже. Така че деца, гледайте тези прекрасни момичета. Следи Климент Добрицки, Силистра, командой, 8-11 клас, Климент Добрицки. Тази група е за втора година за първо прекъсване вече редовна игра. И тази година е много година, да си спомняте, само преминаха една година. А мисля тази година какво става? Водоходи и оръжие. Голова, Климент Добрицки. Страхотни сте Климент Добрицки. 8-11 класов в Рижния център. Вапцаров командвай, Вапцаров Силистра. Искам да обърнете внимание на Вапцаров на новите униформи с какъв знак са. Един медал, който специално излиза от музея и е превърнат в запазен знак от 42 година, 1942. Много интелигентна група, обърчена от линии. Страхотна, много степната, добре аранжирана група. Браво на Царов Силистра, 8-11 клас. Сега ще видим една група и ще видим развод на Добруджа, ще има хляб тази година. Добруджа командвай, 8-11 клас Силистра. Госпожа земеделци, господа и дами го земеделци, ще има ли хляб? Браво! Мощна група мъжка! Те са хора, които ще управляват бъдеща техника на България за обработка. Браво! Внимание, че това е реолит, така да се сменя, ако ще малко биете и поете за юбилейния поход до година, мога да ви пусне. Страхотни сте, Добруджа, страхотни. Сега искам да обърнете внимание на една група, която беше на националните празници на Гергьовден, поканена от президента вече, госпожа Йотова, на парада на Гергьовден. Тези хора само за 2 години станаха елитни гвардейци. Това е Никола Бушкаров Попов, 8-11 клас. Добре, Филип командвай. Майко, където води на Попов, става учител, вижте какво е стигна. Това е групата, която беше на парада на Гергьовден София. Браво! Имат награда от Гвардейския полк на Министерството на отбрана специално. Браво! Страхотни сте! Браво на Пушкаров! Някой тежка промишленост, готови ли сте? Техника и лека промишленост по професионалната гимназия. Иво командвай, Боряна. Ще ми малко тогава, защото няма как да се занимат групите за другите, че отесня площада.
И ще продължаваме телевизия по техните ръководителност, чисто нови униформи, младете внимание на шапките и стъпват хора, който се оказа, че много неща разбира. Не е само DJ Тони, той е прекрасен фронтмен. С нощта спаси дискотеката даже в Разград. Страхотни сте деца, благодаря ви. Големи и мощни групи. Браво, браво! Страхотни сте, още веднъж страхотни униформи и поведение. Наистина комисията е доста затруднена, защото вижте и дизайн и поведение, не само правилна стъпка, участва в конкурса. Да се готви Христо Ботев Попово, 8-11 клас. Беше командой. Това са групи, които редовно идват на Бога 10 година Попово и възстават все по-добри, както виждате. Са останали обръщите на хората. Важните формули, елитни деца, прекрасни. Страхотни. Вижте големи и средните групи. Браво, поздравявам наистина общината, тази година нямаме забележки към транспорта. Големи, климатизирани автобуси. Браво, гимназията! И това областния град Разград, Никола Икономов, Анита Командой. Вече трета година това училище се разрушава и стават все по-добри. Командой! Наистина това са един страхотни униформи, вижи си, че Анита много е работила с тях и страхотно посрещане, даже областния управител може да се настраши, дойде в Разград. Геннадий Кузман не искаше, но сега новия областен и раздава наградите години. Браво, Николов! Браво, Николов! Въртите и в строя. Команда е Разград, Христо Ботев. Команда е. Трети седми клас, Христо Ботев. Това са едни от най-първите походници. Знаете ли как беше? Аз съм от 31 години водач. Пред 10 години за Доборко вземах на училище, училище на автобус по половината. Отивах в Тутърган, другата половина от Чедата и се един автобус правихме похода, сега са 11. Браво на Ботев, Разград! Браво, Ботев! Браво на Разград! Сега, тази година имаме гости
които са за целия поход. Вие никога изпарих не е идвал през целия поход за всички дни. Командвай! Патриков, къде си? Дигни ръка! Благодаря ти, приятели, че си тука. Наистина много ме зарадва, че изпарих има походна група и то през целия поход. Командвай! Да не си изкарали половина тук ръка на Цветан. Браво, изпарих! Патриков, благодаря ти! Патриков, къде си ме? Браво, изпарих! Добре дошли на похода, добре дошли Попов!